упражнение. Виждате ли PDF документа? Да. Същото документче е качено в Moodle, там като задача упражнение номер 9 всъщност, така че можете го изтеглите от там. Днешното упражнение пак имаме два шаблона от тези, които разглеждахме на лекцията във вторник. Задача първа. Нека е даден динамичен списък, дефиниран по начина, показан по-долу. Създайте итератор за обхождане на списък, използвайки итератор шаблон за проектиране. Сега, тук е дадена някаква примерна реализация на списък. Като списък е едносвързан, т.е. всеки възел пази връзка към следващия. За целта е дефиниран един клас Node, който е такъв шаблонен. И вътре има едно public поле value и едно поле, което де-факто сочи към следващия възел. Това те де-факто означава, че трябва да си спомняте, тето де-факто се замества в момента, в който създаваме обект, тето се замества с някакъв конкретен тип. Съответно, създаден е клас MyList от те. В него има две полета Head и Tail. Head де-факто пази първи елемент на списъка, Tail е последния елемент. И имаме един конструктор, който де-факто задава стойности 0 на тези две променливи, на полетата по-скоро на класа. И тук само е разписана add операция, която прави проверка дали head е 0, т.е. дали до момента имаме сложено нещо в списъка. Ако нямаме нищо, т.е. ако head е 0, създаваме нов елемент node от t, казваме, че стоимостта му че стоимостта му е равна на item, и понеже за първи път слагаме в списъка, то тогава t остава равно на head. Т.е. началото, когато имаме само един елемент, опашката и главата съвпадат. В else имаме ситуацията, в която списъка не е празен към момента. В случая създаваме нов елемент, задаваме му стойността, казваме tail next е равно на new node, т.е. старата опашка, tail е опашката, т.е. поне тя била последна, т.е. tail елемент е последен. Като кажем tail.next става равно на new node, де-факто закачаме към старата опашка новия елемент, след нея де-факто, и tail става равно на new node, т.е. вече опашката ни е новия елемент. И накрая връщаме tail, като резултат. Съответно, в printlist можете да видите пък как се обхожда този списък. Обхождането е в този while цикъл. В началото казваме така var node равно на head. While node е различно от 0. Просто печатаме стойността на node. Като node става равно на node.next. Когато стигнем до последния елемент node, т.е. до последния елемент, node равно на node.next ще бъде 0 и цикъл ще прекъсне. По същия начин, ако списъкът е празен, node, което го присвояваме стойност равно на head, head при празен списък head е равно на 0, следователно нода ще бъде 0 и няма да влезем изобщо в цикълчето. Сега, каква е задачата? Трябва, използвайки итератор шаблона, да реализирате де-факто един
популяризират итератор, така че да можем да ходиме по лесен начин по този, по този списък. Само да си намеря къде ми итератора беше. Така, итератор. Както си спомняте, итератора предоставя последователен достъп до елементите на обект, който в себе си агрегира някакви други елементи. Този списък, който го показахме, отговаря на тези условия, следователно ние можем да му направим итератор. Какво беше важно за итератора? Итератора има, дефинираме някакъв базов интерфейс, наречен итератор, в който имаме first, next, is, then и current item. Тези са, да кажем, базовите базовите методи, основните. Този интерфейс на практика трябва да се имплементира от някакъв конкрет итератор, който де факто примерно ще бъде MyList итератор, понеже ако погледнем тук, списъка се казва, класа се казва MyList, значи ние тук ще направим MyList итератор, който ще бъде клас, имплементираш тези 4 метода. Сега, де факто този клас, който тук виждате MyList, той на кой играе ролята на какво? На някакъв конкрет агрегат. Тоест имаме тук, той играе роля на това нещо. За да може той да ни дава итератор към себе си, той трябва да имплементира един интерфейс, който в него има create iterator метод. Тоест, трябва да добавите в този клас, който тук е разписан, един метод create iterator, който да връща какво? Итератор обект. И вътре ще прецените какво трябва да направите, така че да можете да ходите по този списък. Реално ходенето по списъка, т.е. придвижването елемент по елемент, е ето в този while цикъл. Нали? Просто трябва да съобразите как това нещо ще го пренесете в итератор. Също така в т.е. вие нали, трябва в този итератор клас да имате тия методи first, next, is done. Може си го кръстите да не е is done, примерно да е дали е стигнал до края. Нали, защото is done е готово, или е смисъл не звучи много добре. И current item. Сега, всъщност, в тоя итератор ще трябва да пазите докъде сте стигнали. Защото той е едно до кой е текущия елемент, до който сте в момента в него. И когато тръгнете да викате next, трябва да проверите дали той е текущия елемент, който сте в момента. Ето това нещо, което му е node.next, дали не е 0. Защото ако е 0, значи това е последния елемент и нямате следващ. И тогава, де факто, може да си дигнете флагчето, че сте is done, да кажем, ако си го ставите така. Тоест, first метода ви позиционира в хеда, т.е. връща ви хеда все едно. Next трябва да провери дали текущия елемент, ама текущия елемент трябва да си го пазите в някаква променлива. Нали? Тя ще, от какъв тип ще бъде тази променлива? Тя ще бъде от node. От node. И всъщност, като тръгне в next, трябва да проверите дали може да се предвиждите изобщо натам, защото може да се каже, че текущия елемент е последния и няма следващ. Издън просто проверява
това нещо, само дали има следващ, и карантайните ми ви връщат този текущи елемент, който последно сте си били преместили върху него. Това е като задачка, т.е. общо взето към този клас, който ви виждате тук, трябва да го направите, да дефинирате и един интерфейс итератор, ето този, който е тук, и да направите така, че в агрегат, т.е. в самия клас, който е, да добавите пък и метод create итератор, който ви връща такъв итератор. Някакви въпроси имате ли към задачката? Нещо да не е ясно? Така, добре. Да минаваме на втората задачка. Втората задачка е следната. Използвайки шаблона Chain of Responsibility, се реализирате алгоритъм за определяне на броя банкноти от различни купюри, които трябва да се предоставят на потребителя, когато той изтегля пари от банкомата. Банкомата разполага с касети, в които се съхраняват банкноти с купюри от 5, 10, 20, 50 и 100 евро. Тоест, това означава, че отидете на банкомата и искате да си изтеглите примерно 100, това тук е в евро, да кажем, искате да си изтеглите, айде не 100, да кажем 75 евро. Това значи, че банкомата, нали, трябва да ви предостави 75 евро, като могат да се развити по различен начин, да кажем, могат да са 7 по 10 и 1 5, могат да са 3 по 20, 1 10 и 1 5. Като при самия банкомат, при първоначална инициализация, т.е. едно като си създадете класа за банкомата, се зареждат броя банкноти във всяка касетка. Т.е. като създавате банкомата, трябва само да се каже във всяка касетка от по 5, 10, 20, 50, 100 евро колко банкноти има. Нали? След което при всяко изтегляне на пари, броят на банкнотите от съответната касета намалява. Т.е. примерно имате първоначално заредени, да кажем, 100 банкноти по 5 евро. Ако той изтегли такава сума, че 5 евро участват в тази сума, нали? Съответно намалявате с толкова броя на текущия брой банкноти от съответния купюр, с който са изтеглени. И сега тук имаме две възможности. Едното е по-лесно, т.е. реализирайте по-лесния алгоритъм, при който се започват най-големите купюри и се преминава към по-малките с цел формиране на точната сума. Т.е. примерно искате да изтеглите 400 евро, той започва от най-големите, които може да ви даде, т.е. примерно по 100 евро. Съответно ще ви даде 4 по 100 евро. Другия вариант B под точка. Вие ще изберете кой точно да реализирате. Е малко по-сложно, тъй като примерно искате да ви дадат 400 евро, но той по-оптимално ви ги дава. Т.е. примерно половината сума ще ви ги даде в 2 по 200 евро, ще ви го даде в 2 по 100 евро и да кажем още 4 по 50 евро. Т.е. дава ви ги по, така да се каже, по, да имате и по-едри и по-дребни банкноти във вас. Пак по същия начин, разбира се, трябва да се, след като ви формулира сумата, т.е. установите кои са банкнотите, трябва в съответната касетка от нея да се намали броя на банкнотите. Всъщност, аз как си го представям? Значи, представете си, че имате, ето ви ги тук банкнотите, примерно по 10, по 50, по 20, тук няма по 10 и по 5. Всеки от тези банкноти
По-скоро създавате обект, който не е обект за банкнотата, а е обект по-скоро за за съответния купюр, т.е. за съответната касета. Примерно създавате обект за касетата, която се съхранява по стотици, друг обект, който е касетата, която съхранява тези от 50, от 20, от 10 и от 5. Всеки такъв обект, де-факто, най-вероятно ще е добре да ви наследи някакъв базов обект касета. И в него ще има метод, който като му подадете някаква стойност, той ще може да прецени дали може тази стойност да ви отдаде. Примерно почвате с, да кажем, 350 лева, подавате сумата на първата касета, тя проверява колко от нея трябва да даде, нали? Тоест тя може да даде най-много, трябва да даде 3 банкноти, нали? Защото говорим за 350. И сега обаче трябва да провери дали има 3 такива банкноти. Ако няма 3 такива банкноти, казва, аз това не мога да го, нали, не мога да го изпълня. Ако може да ги изпълни, тогава си намалявате, понеже вече имате 300, нали? Тогава си намалявате, вече ще ви останат само 50. След това подавате на следващата касета, която държи 50, и тя казва дали може да ви обслужи, така да се каже. Тоест дали има по 50 банкноти в нея. Ако има, нали, то тогава тя взимате една и тогава вече заявката е изпълнена. Нали? Тоест всичко е окей. Ако примерно обаче в нея няма, трябва да се подаде вече на следващата. Примерно тази, която с десетките или с 20. И по този начин, де-факто, можете да формирате сумата, която човека е поискал. Съответно, всяка касетка обаче, като теглите от нея, тя трябва да си намали броя на банкнотите, нали, които има към момента. Тоест, ако имала, примерно, стотицата, ако имала 1000 банкноти в нея, като изтеглите 3, трябва да останат 297. И това е идеята на задачката. Искате да помислите малко и след, да кажем, към 3 без 15, да се събереме пак, ако имате някакви въпроси, да ги обсъдим. Какво ще кажете? Той итератор, де-факто с него трябва да може все едно да правите форич, няма да може да правите, защото трябва да го направите евентуално и наследник там на един друг интерфейс, ама да кажем все едно да може да правите for. Или for с него, или т.е. може да го направите така, че може да направите for, може да направите и while цикъл. Тоест идеята е да може да му викате next, next, next и така. Итератора къде беше? Ето тук. Значи итератора трябва да може да му викате next и is done, де факто ще му направите for цикъл по този начин. С него. И добре. Разбираме се така. Поразгледайте нещата. Ако аз по принцип съм тук на лаптопа, ако някой има някакви въпроси да пише, и ще се включа да ги обсъдим. Тоест, във всеки един момент, в който нещо имате питане и въпрос, просто
пишете или, или направо говорете, аз само ще изключа микрофона, за да не... За да е по-добре. А, добре, ама и листоте трябва ли вътрешно да се държи? А, това мисля, че го обсъдихме, нали така? Добре. Еми добре, ако имате въпроси, може да ми пишете. Задачата мисля, че съм я пуснал до вторник да се качи решение, така че имате време. Еми добре, ако нямате други въпроси, ви казвам чао. Чао, лек ден.